Лиг Кофумари, като те са тези отигравания, които взривяват публиката, които карат хората да стоят в залите, и от тях трябва да разберат и всички играчи и на двата отбора, не само те, че те може да се хранят от емоцията, която им дава публиката и от начина, по който ги покрепят. Така че... Видяхме, че разлика от 6, 7, 11 точки не означава абсолютно нищо. Това беше само преди два дни тук в залата. 52 на 41 за Левски Лукол, след това 52 на 45 на почивката между третата и четвъртата част и накрая победа за Балкан. Така че този матч ще бъде изключително интересен, въпреки тези красиви изпълнения, които от психологическа гледна точка са малко шокиращи. Да, ми те понякога точно такива изпълнения освобождават играчите от напрежението. Емоцията понякога, адреналина, който ги имаш, те сковава понякога и такива изпълнения ти дават като че ли по-голяма свобода на действие и те отпускат. Поне това съм усещал аз като играч, не знам. Всеки човек е различен. Затова... Видим как ще завърши тази атака. Пак Кесър е сам на тройката. Прави тази стъпка назад, за да стреля, само че това е така наречения airball. Стрелба, която не стига до коша. Ами, справиха се много, няколко пъти подред, добре играчите на Балкан на ниския пост. И Кесър подаря много добри два паса на лоу пост. Игра той две добри ситуации, един фал изкара, вкара лесен кош. Сега отново влезнаха в техните си, така, в тяхното русло за стрелбите от тройките. Но тази стрелба трябваше да бъде така реализирана и мисъл, трябва да бъде отиграна, защото между другото, малко или много, оставаха 2 секунди до края на атаката. Сега отново Христо Николов потърси първо сблъсъка, след това изпусна контрол върху топката, но успя да се измъкне и да вкара. И виждаме как разликата стана 10 точки. Нещо, което не сме виждали днес в матча. Но Захариев отново ни показва отличната си игра, пробива през Божидар Аврамов. И разбира се, Константин Папазов има втори тайм-аут и го използва 25 секунди преди края на първото полувреме при 37 на 29. Бяха направили 17 на 8 в тази четвърт преди последния кош на Христо Захариев, който е най-резултатният играч за отбора на Балкан заедно с Дивон Вашингтон и двамата с по 8 точки. 12 точки има за Левски Лукол Божидар Аврамов при стрелба 5 от 12. По 6 са Христо Николов, Николай Стоянов, Омари Годува с 7. Пейката на Левски има само 5 точки. Днешния двубой, пейката на Балкан има 6. Сега отново се викат охранителите в залата. Това, надявам се, няма да попречи на матча да продължи. Имаме 25 секунди до края на тази част. Ами ще има сигурно една атака. Да, няма да повторят грешката, която направиха при 10 точки, ако си спомняш миналия път, когато Омари Гаду тръгна да пробива, взеха му топката и вкараха тройка. Венци Петков ги наказа тогава и разликата падна под 10 точки. Според мен ще играе една цяла атака. Но пък и матча все още, абсолютно нищо не се знае в матча. Това, което и ти каза, абсолютно заставам за твоите думи, че 15 точки, 20 не са разлика, камо ли 7-8 точки. Много приятни подвиквания от страна на публиката на Балкан. Но бих казал, че и феновете на Левски не им остават длъжни. Това са закачки, които са от векове. И нищо не може да промениш тук, така че... И отново всъщност, то това е интересно, че който и да отбор да играе респективно или срещу Левски, или срещу ЦСКА, използва репертуара на почитателите на другия отбор. Когато играеш срещу Левски, използваш викулите на почитателите на ЦСКА, когато пък някой отбор играе срещу Левски, феновете на Левски използват репертуара по същия начин. Така че...
Тук малко се оплетох своето изречение, но няма. Мисля, че бях разбран, сега отново някакви разправи. Президента на Балкан Михаил Михайлов идва и иска да извади отбора си от залата. И той май го направи вече. Това, което ти казах, помниш ли какво се говорихме с тебе преди доста време, че много ме е страх от такива неща. Защото това, което казах в началото, стоя зад него. И двата отбора са много добри отбори. И двата отбора играят добър баскетбол. И двата отбора, не само те, всички отбори в нашото първенство, девете отбора, имат невероятен ферплей помежду си. А този ферплей съществува в момента между клубовете, между техни длъжностни лица. Малко е, как да кажа, в двете посоки не искам да бъда някакъв такъв, да съдя някой, защото не съм безгрешен, но това е срамно за това, което случва в момента. Двата отбора играят добър баскетбол, показват максимум от себе си, дават най-доброто, което случва в момента. И това, което имах съмнение и което имах, ако ви спомняш, така, притеснения, в момента е не точно факт, но почти се случва. Тук в случая единственото нещо за коментиране и това, против което е предполагам президента на Балкан, е това, че тази агитка на Левски беше настанена за отбора на Балкан. Значи аз не съм адвокат, казах го. И няма да казвам нищо друго, освен едно нещо. Има определени места за отбора на Балкан. Има ли за тях места? Има. В тази зала са, могат да влезнат и да седнат навсякъде феновете на Левски. Проблемът всъщност, само да допълня, е, че агитката на Левски плюе буквално по отбора и треньорския щаб на отбора на Балкан. Това от тук не може да го видим. Не е много... Не, това е просташко, извинявам се. Коректно. Значи казвам думата. Не, коректно е ефемизъм в този случай. Значи аз говоря съвсем друго, това от тук първо с теб не може да го видим, второ не знаме какво се случва. Да, тъй като не успяхте да видите, и друго имаше спречкване между жената на господин. Да, това го видях и Димитър Ангелов. Да, и Димитър Ангелов стана страшно напрежението. И Мишо Михайлов продължава да иска да изтегли отбора. Аз искам камерата да покаже един шампион в центъра на игрището, което е много по-хубаво нещо, отколкото тези ексесии да гледаме. Това е масло. Да гледаме този шампион, който отива към центъра. Този матч отече, както се казва, ще продължи доста дълго. Така че колегите ни от програмата на БНТ Свят от сега трябва да се приготвят за изненади. Защото скандала продължава. Играчите на Балкан са в центъра на игрището. Не можах също така, Ради, би било хубаво да разбереш защо стана това сблъскване между Митко Ангелов и съпругата на господин Гавалилов и пък позната за всички нас като дъщеря на легендата на Балкан Венци Слава. Защото това беше, може би, най-грозната сцена, която сме виждали въобще скоро в българските зали. И това беше бомба със закъснител. Аз казвам, да, Георги каза, че могат домакините да разполагат публиката си където искат, но това си беше наистина провокативно решение. Така причината е била, защото Степка е влязла на игрището, което е нямало право всъщност. И всъщност тя не може да влезе на игрището, да. Защото не е случайно никакво длъжностно лице. Но въпреки това кавалерството изисква да няма такива сблъсъци. Между другото, аз тази ситуация не гледах какво става там в публиката. Гледах и Мишо Михайлов, президент на Балкан. Не можах да видя тази ситуация, но наистина, ако е така, е много грозно. В края на краищата... Как да кажа, помръжава се. За мен днеска мача вървеше добре. Беше Венци Великов в момента иска, извинете, че отново ви прекъсвам, публиката се премести в сектора над вас. Тодор Стойков и той е на терена в някакъв диалог с Небойша Видич. Да, обяснява, че феновете на Ботевград също търсят провокация, така както и агитката на Левски. Това е безспорен факт, защото поне според нас двамата с Георги, първите хвърлени бутилки онзи ден полетяха от почитателите на Балкан към феновете на Левски. И те след това им отвърнаха, макар че отбора на Левски го колко отнесе глоба 800 лева за технически нарушения и за тази хвърлена бутилка.
като че не съм магнит за такива неща. Много, много неща. Това, което се случва в последните. Ами надяваме се да започне да не прекъсва повече, защото наистина трябва да. Наистина трябва да започне. Този матч е интересен, този матч е непредвидим. Този матч е, имаше много красиви неща в него и двете сте посоки. Сега, ако има такива провокации, които ние не можем да кажем от тук, но сигурно се е факт, няма така без нищо да скочат от отбора на Балкан. Не е много така, как да кажем, не е много коректно. И въобще не е добре. Венци Петков е на пейката. На терена са Брендан Фортенбър и Христо Захариев. Дейвид Холтън, Дивон Лошингтън и Игор Кесър. Тоест висока петица за Балкан. Обратното за Левски Лукол. Петицата на домакините е единственият играч, който е по-висок, Христо Николов, но той също разполага с добра стрелба от тройката. Петица от стрелци, може да се кажем. Въпреки че стрелбата от тройката и за двата отбора е много слаба днес. Балкан са 0-14, 2 от 10 са домакините. Балкан, между другото, от страна на Балкан. Балкан, между другото, бяха едно от 11, ако си спомнеш първия матч. Така да. Че сега още по-лошо е. И Левски не са чак толкова вързали, цъфнали в това. Но аз ти казвам, това е от напрежението, което е в момента в играчите на двата отбора. Аврамов ще търси, може би, това изолационно отиграване. Изчаква още времето да мине. Балкан има да дават един фал. Аврамов тръгва на пробив. Отклонява към Великов. Грешен пас и сега ето как добрите намерения на прекъсването са провалени от играчите на терена. И естествено сега Балкан пуска двама стрелци в лицето на Калахан и Венци. 3 секунди. Смяна и за Левски. На терена Николай Стоянов ще смени. Има доста време, 3 секунди, за да може да се... 3 секунди, 30 и Левски няма да дават фаул. Общо 7 фаула само за двата отбора в втората четвърт, която беше прекъсната за известно време заради този скандал. Захариев тръгва, стреля от тук. Но времето изтече и след 20 минути игра в зала Универсиада. Левски Лукол 37, Балкан 29. 20 на 19 в първата четвърт и 17 на 10 във втората. Радина Жекова, която беше много активна около игрището, сега трябва да е с Васил Стоянов, преди да се разделим за кратка почивка. Точно така, Васил Стоянов е до мен. Господин Стоянов днес като че ли много повече мирише на дерби. Въпреки че разликата достигна 10 точки в даден момент. Ами, набързо, ако трябва да сравня двата матча, да, замириш се доста, но това вече няма и за кога. Трябва да замириш се, защото този матч е много по-важен за Левски, отколкото за Балкан. Долго резултата е същи като първия матч, но има много повече борба. Да, много по-добър е матч, отколкото да речем, че първият матч се разучаваха играчите, но сега много по-добре върви. Сега има няколко лични човека, които ако се събудат второто по време, ще стане още по-интересно. Един обаче, който на мен най-много ми липсва и той е в ущърп на Левски, това е Павката Павлин Иванов, който точно в този матч може много да помогне за Левски да победат и то категорично. Но какво се прави? Това е спорта контузия. Говорих с него, каза, че се контузил и това е положението. Няма какво да се направи, но много по-различно играят. Сега и някакви тактически изменения да има. Гледам, че Омари Годул се включва много добре в отбора на Левски. Много по-различна игра, бързи атаки, различни отигравания. Но има още какво да се види. Така или иначе има още едно по време. Това, което стана малко тук на края на матча, то като че ли ще е повече пощърп на Левски, защото точно тогава те бяха в подем, направиха тая разлика, но последните 20 секунди това беше абсолютно така... Абе, най-малкото не беше още необходимо. Още повече на Левски. Добре, благодаря ви много. Чухте Васил Стоянов, аз ще продължа с статистиката. 12 точки за Божидар Аврамов, който е най-резултатен за отбора на Левски Лукол. 8 за Христо Захариев и Дейвон Вашингтон. За Левски Омари Годул с 7, Христо Николов с 6. Клентън и Вашингтон най-добрите борци до сега с по 6 овладени топки. Левски стрелят още 43% от игра. Балкан само 30, като Балкан са страхотни за 2 точки, вкарали са 12 от 24, което е 50%. 54% стрелбата на Левски също от близко и средно разстояние, 12 от 22. Домакините са вкарали само 2 тройки от 10 опита, 0 от 15 са Балкан, като зелените са 100% от линията, но са изпълнили два пъти по-малко наказателни удари. 5 от 5 са, Левски са 7 от 11.
Домакините печелят борбата с 23 на 20, имат повече асистенции, а всичко ще се решава във второто полувреме, въпреки тази предина от 8 точки. Всички си спомняме предишния матч, в който аванса на домакините стигна до 11 точки 2 или 3 пъти в третата четвърт, но накрая резултатът беше 71 на 69 за отбора на Балкан. Така че останете с нас, след около 10 минути ще се върнем отново в зала Универсиада.